Мини оценки така се разбраха ясно. Трябва да правиш като Генчо. Бащата на Генчо снимал дневника, защото не мога да помни. И Генчо имал някаква тройка по химия. Взел му телефона и стри от страницата. Имаш ли някаква оценки, дето не знаем на тази страница? Не. И нищо не му каля. Бъди умен, бъди като Генчо. Така сега бяга от тука, ела. Моля те, бе, подреждане. Моля те, бе, врата. Къде си, бе, готин? А така, файтни го. Аз ще дойда от тука. Добре, тактикал пикове бих казал. Бих казал, че си исках и задния кил да взема, ама... Направо мислям, че си отивам баско. Това са 2 фрикила. Само не се избивайте, готини. Ма само не го убивай, бе, готин! Ма не, бе, ма добре, бе, Ирел Асаут Трупър! Ма добре, бе, он му ти е набил демидж, бе, браво, бе. Пъмпна го за стоп, пича продължава да се стреля с SMG-то. Все едно до сега не е бил във файт. Ама ясене, как ще банниш Джакс? Без мозъчен. Ма не го банна стой. What? Стрим? Да. Чао, Гочен. Моля? Брат, аз тук не мога да фокусирам. Аз не мога... Ама! Вие само Майнкрафт. Добре, бе, Кирка. Защо играеш камера на мишка? Не знам, брат, ма като ми видиш кръвта, няма ти казвам от какво стана. Ето, от и там. Видях какво може да бъде. Ама ще решиш да паднеш долу ли, бе, бот? Сега отзаде някакъв самолет. Тук ако не умра, аз не знам. Стефане, какво ще кажеш за това, че махнаха болта, хеви шотгъна, SMG? Доволен съм. И всеки е доволен от топ, Аз не съм доволен, че махнаха болта. Имаш ще се пре снайперче. И то маняк е така го форваш, едитваш. Ама не пи минита, бе, готин. О, мерси за свърбджущитата. Демидж, така. Какъв съм бот! Мале, какъв съм бот! А този с рокет лънчера каква е жена? Чакай, брат, че съм най-големия бот с този снайпер. Добро, 35. Долу трябва има 2 човека. Абе, Раче, Аро мире, Аро мире. Раче. О, това го взимам. Добре, справя го за втори път днеска! Гледам стрима и истина забавно. Брат, правя го за втори път днеска, ама единия път си набих демидж. Сега он не сдига отстрани, шма с плифи, бата, или то с хеви снайпера. Абе, Стефане, какво ще кажеш за това, че се прави? Чакай, брат. Че още един бот дойде. Трапър БГ. Аз не съм с кар... Добре. И как тръгвам да го спамя с калашника, бате? Прито бот да ми наби още една глас термал и да... И да приключваме. Чакай да му... Не ми би глас термал, моля та.
Канекна. Там някакви имаше 5 бите, бе. Почти съм сигурен, че е той. Лека трашка. О, той. Може ще му зарадва, ако беше ударил с петата на самолета. Щяхме да разберем преди го удари самолета. Да, щяхте да разберете. Аз просто. Ма не бе, много хубаво, много са хубави са бъде. Сега да наистина сега чувствам просто как трябва. Много рядко фелвам 90 като цяло. Абе то бейфлинг да ти има, да се сменят цвета. Да, синьо и червено имам само аз. О, минима и вече съм снайпнал бота. Ще се върна. Ще се отворя. Това няма ми даде. И това ми трябва. Ако те беше... Аре бе бот, така. Въй! Ако си бях блокирал сам ракетата! Ако си бях блокирал сам ракетата! Ако си бях блокирал сам ракетата, щях да се откажа. Добре, че ни построих маняк. То заради новия пинг, вече брат можеш да блокираш сам ракетата. Ето това и преди можеш. Ми да, ама преди беше по-трудно. Ама виж ги ботовете бе брат. Как мислиш те шотове бе Стефана бе? Това е незаконно. Ясене, моля те, ти вчера... Аз вчера, ама... Вчера беше специално. Ей, това вече въпрос е как го мислех. Брат, ще дропна снайпера и ще взема някое... Сива емка. И ще цъкам сива емка. Ще спера, че ма отбилд, не бах ти има няка. Ама емо. Ама не пи минита бе гочин. Ама не пи минита бе гочин. Ма медкит now. It's... Не бе, аз така ще пиш на въпрос, беше бите. Искам някой да го види това, искам някой да го види това. Съд ви ще го видите, дема. Това ми е най-добрият кил някога. Това ми е втория Баба Яга! Току-що убих Баба Яга. Да, видях, бе. Въобще не си видя. Не, това вече наистина. Стената ме лутлейка, не го ли видям? Ясно е камата. Истински мъж. Виж го бе, вате бе, виж го бе. Бих му пикнал, ама знам, че му оцели. Ей, така мога му пикна обаче. Ей, момченце, идвам. Да ни кажеш, че не съм те предупредил после. In my face, I woke up to the sun. Calling my name, she want me on her tongue. I cannot stay, I know you're not the one. All to myself, yeah, I'm okay.